Здравейте на всички, добре дошли в моя YouTube канал Basic Christianity, аз се казвам Асен. И както виждате в заглавието, ние продължаваме с поредицата стихове, извадени извън контекст. И със сигурност това ще дойде малко като шок за някои хора, защо съм избрал този стих, но наистина знам, че в края ще ви благослови, защото със сигурност не сте очаквали това, което знаем и разбираме, когато четем Ефесяни 4:26. Но нека направо да започнем, след това ще обясня за какво става въпрос. Стихът казва това, че казва да не се гневим, или казва гневете се, но без да се грешавате, слънцето да не залезе в разгневяването ви. За да разберем смисъла на този стих, нека да прочетем 25, 26 и 27 стих. Казва за това, като отхвърлите лъжата, говорете всеки с ближния си истината, защото сме части един на друг. Гневете се, но без да се грешавате. Слънцето да не залезе в разгневяването ви. Нито давайте място на дявола. Сега, много пъти сме използвали този стих в това да съветваме двойки, примерно, нали, ако сме се скарали, аз със съпругата ми, ако сме се скарали, те вне ще ни посъветват да кажат, нали, не си лягайте карани, простете си. Честно да ви кажа, това е много добър съвет и няма нищо лошо в този съвет да съветваш хората да не лягат разгневени или ядосани, или сърдити, или каквото да е там. Наистина не е приятно и това е страхотен съвет. И няма нищо лошо в това и никой не би оспорил този съвет. Но това, което бихме оспорили, че това не е значението на този стих. И значението на този стих е много по-интересен и много по-силен според мен. И това, което прочетохме сега, виждате ли, фокуса на апостол Павел тук е за това, че да казва да отворим лъжата, което е какво? Грях, да говорим с ближния си истината. И всъщност, когато прочетеш само този стих, ти разбираш, че когато казва да се гневим, но без да се грешаваме, това иска да каже, че ние трябва да се гневим. Сигурно се чуете за кое да се гневим. Ние трябва да се гневим против грехът. Защото грехът е този, който ни убива. И апостол Павел казва, ние трябва да се гневим. Непрестанно трябва да се гневим. И гръцката дума, която се използва е аргизесте. Аргизо е значението на тази дума е да таиш омраза в себе си. Омраза, която не трябва да спира. Защото ако беше в контекст, в който ще каже, нали, ядосвай се, но после нека да ти мини, след време ще ти мини, не, тук казва, трябва да таиш постоянна омраза. Постоянна омраза против кое? Против греха. Греха, който ни убива като християни. И ние не трябва да допускаме това да ни владее или да ни контролира. Затова казва да отхвърляме лъжата, нали, в 25 стих и да говорим истината, защото това е грехът. И когато прочетем малко цялата глава или от 17 стих на Ефесяни, на 4 глава, ние виждаме, че апостол Павел говори за праведността на новите аз и ти. Когато ние станем нови хора в Бог, ние сме ново създание, ново творение, имаме нов ум, нови тела, нали, един вид духовно така да се каже. Ние вече не можем да мислим по старият начин, по който мислихме, но вече имаме нов ум и ново естество. Тоест, апостол Павел казва, ти постоянно трябва да воюваш и да мразиш греха един вид, докато казва слънцето не залезе. И за коя история се сещате, когато стане въпрос за слънцето да стои на едно място и да не залезе, докато примерно не приключиш битката с греха? Това е Исус Навиев, 10 глава, 13 стих, нека да го прочита, казва, и слънцето застана на място и луната се спря, докато народът отмъщаваше на неприятелите си. Това не е ли записано в книгата на праведния? Слънцето застана сред небето и не бързаше да си отиде почти цял ден. Тук Исус Навиев воюваше с амаличаните, четирите царе, които се събраха против неговите съюзници. Исус Навиев беше извикан, за да може да му помогне. Когато той дойде, той помоли Бог да спре слънцето, докато не погуби всички тези езичници и хора, които са били противници на Бога. И същото виждаме тук, защото знаем, че Бог мрази греха и той е противник на Бога. Затова апостол Павел казва, че ние трябва да се гневим, но без да се грешаваме. Виждате ли? Ти казва, трябва да мразиш греха. Трябва да се гневиш против греха и да не се грешаваш. Защото казва, ако го допуснеш това, ти даваш място на кого? На дявола. И точно тогава ние трябва да не даваме място на дявола. Ако станем пасивни и се оставим на едно място и не правим нищо, то точно тогава даваш място на дявола, който със сигурност ще подведе под нещо, което те накара да се грешиш. И затова е важно ние да се ядосваме или да се гневиш на греха, на неморалността, на неправедността и най-вече на безбожното ни
действие. Нека да разгледаме тези стихове преди малко, които казах в 17 стих също казва и така, това казвам и заявявам в Господа, да не живеете вече, както живеят езичниците по своя суетен ум. След това 22 стих казва, да се облечете според предишното си поведение стария човек, който тлее по измамни страсти. И затова казва, гневете се едно с едно, не се грешавайте. Затова, че ние сме Божии деца, ние сме деца на истината и на праведността, т.е. ние не може да се грешаваме. Т.е. не трябва да се грешаваме, не че не може, разбира се, че може, но не трябва да се грешаваме и затова трябва да таиш тази омраза, която в същото време тя е праведна омраза, защото Бог е праведен и Бог мрази грехът. И апостол Павел също, между другото, това е заповед. За тези, които не знаят, това наистина е заповед. Ти да мразиш грехата. Ние трябва да мразим греха, защото грехът ни погубва и погубва нашите близки хора, които също се опитваме да спасим, нали, чрез благовестието и силата на Святия Дух. И да, това е значението. Питах се да бъда кратък, за да го обясня малко по-кратко. Може би за някой е шок, може би някои вече са го знаели това, но всъщност това е истинското значение на Ефесяни 4.26, когато казва да се разгневяваме и да не се грешаваме. Това е значението, да мразиш греха, да не позволяваш и да не даваш място на дявола, защото ще ни погуби. Затова се надявам, че това ви е благословило и ви е формирало също. Ако имате въпроси или нещо, което и да е, оставете коментари в YouTube видеото или в Facebook видеото, което гледате сега, зависимо в коя платформа. И ако сте благословени, споделете, дайте един лайк и се абонирайте за канала ми в YouTube, ако не сте. Останете здрави и до скоро. Ще кача клип скоро отново.